Смятам, че появата на режисьора Възкресия Вихарова в контекста на българския театър от началото на 80-те години е събитие. Събитие, защото до този момент никой така категорично, смело, бих казал и нахално, не се е заявявал на сцената. Нищо от следването на Възкресия Вихарова в Театралната академия в класа на професор Надежда Сейкова не издава, че един ден тя ще се превърне в един от най-категоричните български театрални режисьори. Спомням си, че с автобус и чавдар пътувахме за Димитровградския театър Апостол Карамитев, където, ако не се лъжа, започна професионалната кариера на режисьор на Възкресия Вихарова. Първият спектакъл, който гледах, беше една доста конвенционална и популярна в онези години пиеса «Звезди на Ушетска». И този първи опит и първа среща с театъра на Възкресия Вихарова още не издаваше посоката на нейния театрален метод. Това беше по-скоро едно Бергманово представление с великолепни актьори, много добре разчетено и много модерно изиграно от Мариана Крумова, Лидия Стефанова и Красимир Доков. Нахалството, с което след това Възкресия се заяви в Хасковския драматичен театър, във времето, в което там работеше Иван Добчев, беше един много поетичен текст в «Лунната стая». Този текст на Валери Петров минаваше по-скоро за театрална детска пиеса, която Възкресия беше направила за възрастни. Гледах спектакъла по време на гастрол в Сатиричния театър в София и публиката беше разнородна. Имаше деца, тинейджери, имаше театрали, но това, което остана като усещане в театралния салон, беше за непрекъснатост. Една много дръзка Петя Миладинова, един великолепен Румен Трайков и цялата тази плеяда от актьори, които след това се вляха в Слобато, разпиляха по извън столичните театри на България. Но някак си тогава театралната група действаше много хомогенно. И тогава за първи път си казах, че този режисьор категорично ме интересува и исках да го следвам. Шамарът, който получих от това следване, беше в София, вече към края на 80-те години. В едно представление, което е събитие и те първа ще се изучава от театралните изследователи, от хората, които се занимават с театър, и това е Дзън. Днес наричам Дзън повече от представление, бих казал от политическа акция, театрална акция, която започваше от улица Раковски, а преминаваше през стълбите и фоайето и завладяваше фоайето на театър Сълза и смях. И някак си те оставаше без дъх в желанието си, в което този театрален език и актьорите, въвлечени в него, артикулираха смисъл от откъслечни думи, от Конституцията на България. Някъде там театралният текст се беше разпаднал и нещо друго говореше по-категорично на публиката. Това бяха телата, това бяха онези категорични жестове, маски, които като една топка се търкаляха, завладяваха не многото публика. Спомням си, че това беше спектакъл, в който хората някакси поемаха, издишаха въздух, говоря за публиката, повтаряха думи, които бяха чули. И затова казвам, че това не беше просто представление, а това беше политическа акция. Не беше пропагандна, беше изкуство, но беше изкуство много далеч от всичко, което се случваше по театралните сцени в България. Независимо, че в България се беше появил Иван Станев в Ловешкия театър, имаше някакъв контекст в опитите на Бойко Богданов в тези години, но Дзън, както казваше Катя Паскалева, от тези представления, в които нещо ти цъндва и то те променя. Ти не можеш да го обясниш, аз не мога да го разкажа. Но смятам, че категоричността, с която Дзън влезе в театралния ни живот, накара едни хора да станат и да напуснат, други да останат дълго след спектакъла и в кръчмите около театъра, за да говорят за това, което са преживели. Дзън беше повече от театрално представление, Дзън беше преживяване, което поставяше въпроси за смисъла на театъра, за това как се променя живота ни и театъра. Дзън създаваше контекст на и предчувстваше една промяна. България нямаше още 10 ноември, но България беше на път да промени изначално живота на хората в тази страна. И някак си, както и професор Богданов беше казал в една статия, Дзън беше предвестник на всичко, което ни се случи след това.
А 30 и няколко години след Дзън мога да кажа, че Дзън постави въпросите дали този преход, за който мечтаем, е възможен не само в театъра, а и в обществото, в което живеем. След това Възкресия зави абсолютно в друга посока, нещо много типично за нейната непоследователност, за нарушаване на очакванията, които един театрален творец, режисьор, който би трябвало да има и методика или да изгражда в тези години, можеше да си позволи. И това беше проекта Бит. Бит също надхвърли театралното представление. Спомням си, изтласкан в крайните редове на театър Сълза и смях, аз и публиката в големия салон, тези глинени фигури в елементи от традиционния български костюм, гайдите, които се сливаха с телата на актьорите, използването и разлагането на българският език, дуплетните форми, които се получаваха, препратките към българския танц, без да бъде имитиран български танц. А някак си всичко това беше кодирано в телата на актьорите. И тогава, в годините, в които се питахме тук ли да останем, там ли да заминем, само чувахме за поредния заминал до Канада и останал някъде по света български артист или наш близък. И този спектакъл отново имаше въздействието на нещо повече от едно представление, което ти харесва или не ти харесва, ти го преживяваш, забравяш или нещо си спомняш, а някак си това повлече поколения от хора, правещи театър, да се интересуват от другия театър, от другия театрален език, от другия начин да бъдеш едновременно лаконичен на сцената и категоричен. И тъй като Възкресия Вихарова в контекста на живеенето и в България и на нейния професионален опит никога не успя да има своя Один театър, не успя да има своята лаборатория, каквато имаше Гротовски. Но срещите и с тези творци, косвени и индиректни, без те да бъдат плагиатствани, без тези срещи да бъдат така сляпо следвани, а по-скоро опита, който взимаше от различни психотерапевтични техники, от Фелденкрайц, от различни танцови техники, работата и с много различни творци, хореографи, художници, актьори, звезди и актьори, абсолютни аматьори, каквито бяхме в студентския театър към студентския дом, нейни студенти. И изграждането, всъщност ценността на нейният метод, за който днес можем да говорим, е, че тя създаде поколения артисти, а и поколения зрители, към които се числя аз, които можем да разчитаме кодовете на съвременното изкуство. И те не са само театрални. Защото културата, която Възкресия Вихарова носи в себе си като поглед към архитектура, изобразително изкуство, скулптура, съвременен танц, минималистична музика, всичко това, работите с композитори като Георги Арнудов и Георги Попов, всичко това покачваше нивото на очакване на хората, които я следваха като публика, оставаше безмълвни критиците, които не проумяваха ходовете, с които тя продължаваше да ги изненадва. Други се опитаха в един период да кажат, че това е едно безкрайно повторение на вече видяно, дори открито от нея, но интерпретация на интерпретация на интерпретацията, до момента, в който Възкреси им показа, че може да прави всичко. Доказателството е Думът на Бернарда Алба, спектакъл с Цветана Манева на сцената на Народния театър. Един изграден абсолютно по стандартите на конвенционалния театър спектакъл, но отново белязан от метода на Възкресия. Да променя, да провокира, да създава непрекъснатост на театралното действие и да изкарва нова, по-жива рефлексия от актьори с установени театрални средства. Примерът е Цветана Манева, примерът е Жорета Николова, която получи наградата ИКАР за поддържаща женска роля. Всеки един от тези актьори, които предполагам, че с доста недоверие са се включвали в това театрално тайнство, с неразбиране какво точно изисква. А всъщност, от моят опит за Възкресия Вихарова мога да кажа, че Възкресия не търпи интерпретатори в екипите си. Тя изисква от актьорите, от художниците, от хореографите да бъдат пълноценни съавтори, което е много трудно да издържиш на
тези изисквания. И затова не винаги крайният резултат се е получавал сигурно така, както и тя е искала. Но при всички положения, дори един много смел опит, един монолог Жарава с Невена Мандаджиева, което тя превърна в театрално представление, и то представление отново, което изненада конвенционалната театрална публика с така мощното автентично изпълнение на една актриса, която възкреси и извади от забравата, върна на сцената, и след това тя никога повече не се върна на сцената, защото интензитета на това актьорско превъплъщение, предизвикано от Възкресия Вихарова у Невена Мандаджиева, я накара категорично след това да се откаже от театъра. Защото, както самата Невена Мандаджиева призна в едно от малкото интервюта, които дава, след този опит тя имала чувството, че е казала всичко в театъра. И тук в заключение ще кажа, че много е важно съвременният режисьор да има платформа и да има своя театрална библия, в която вярва безотказно. Защото когато говориш за много съкровенни неща и когато намериш формата, през която да разкажеш за тях, няма значение дали имаш 5, 50, 500 или 5000 зрители. Важното е да стигнеш там, до зрителя, и да го накараш поне да се замисли. В годините по някакъв начин нещата са, вашите неща, които сте правили, са станали обект на внимание от страна на селекционерите на фестивала Варненско лято. Те са ги програмирали в програма Showcase, за да бъдат показани на чужди селекционери. Нещо, което е било, така да се каже, визитка на български театър. Кои са тези неща? Какви са тези неща? С какво са възбудили вашия интерес? Какво ви беше любопитно във взаимодействието с фестивалната публика, лабораторната работа, театъра, който правите с актьорите, и фестивалната публика? Можете ли да ни разкажете малко? Да, аз имам особено отношение към фестивала Варненско лято и не мога да разбера откъде идва. Може би идва от това, че в основата с него се занимава Николай Орданов, Цветана Манева, Камелия Николова по това време, за което аз си спомням. Аз мисля за този театър като споделено пространство и като неизменна съпричастност. Защото ние сме, може би, от едно поколение с Ники Орданов и с Камелия. Може би цялото ни мислене за това, за какво се срещаме, какво искаме да се случи, то надскача конкретните опити на един или на друг. То е, за мен, дълго време беше и може би продължава да бъде, желание за създаване на един вид общност. Общност, в която се определят събития, аз ги чакам, за да мога да изговоря определени неща. Понякога тези неща са спектакли, понякога тези неща са просто форуми, защото ние сме правили, аз съм била там не само с спектакли, но съм провокирала фестивала, понякога, може би защото не искат да ми откажат, да се случват някакви форуми, които в този момент мен дълбоко са ме вълнували. Включително и завеждането на хората от Грутовски център, което се превърна в един от дискусионните панели, воденето на един човек като Бари Едуардс, един английски изследовател от Брюнел университи, воденето вече, да не изброявам, може би Кнут Уве Арнстен, който му отворихме вратите тук за Варненско лято. Спектаклите си толкова като че ли не ги помня там. В смисъл, помня една своя акция Минувачът, която трябваше да създаде такива алтернативни пространства и събития по време на фестивала. Спектаклите, разбира се, че са страшно важни. Страшно важни бяха за мен тези сутрешни брифинги, които водиха театроведите и ни представяха пред журналистите. Тогава усещах също идеята за споделено пространство, както и след това се правиха едни дълги обсъждания. Защото аз мисля, че опитите ни трябва да подлежат на обговаряне. Трябва да подлежат на дискурс. Тогава ние разбираме или допълваме цялото си усещане за смисъл на това, което правим. Иначе варненската публика винаги за мен е била, или тази фестивална публика,
за мен е била нещо, по което съм се сверявала на къде вървя. И си спомням Алпийско сияние, когато аз не вярвах, че и Алпийско сияние ще има публика. Защото това съвсем пък беше с хора, които не са известни, пък Петър Торини кой е, пък и така нататък. Как ще се случи този контакт с публиката? Това не беше много ясно. Та това е нещо като част от моя живот. Не искам да ме селекционират пак, но това е част от моето съществуване в театъра, да присъствам и да се сверявам с хората на този фестивал. Ако трябва да кажа нещо, какво съм аз в тази игра, която поражда дефиниции, мога да кажа, че аз съм силно рефлективна. Силно рефлективна и някак си, може би, бъркам. Има едно нещо, което много малко хора познават, което написах, когато работих в Народния театър Дом за развити сърца. Онова усещане за мембраната. За мембраната, която лови трептения. И тази мембрана, която лови трептения, може да създаде синхронични полета, може да спре определени трептения, защото няма способността да ги трансмитира нататък и би могла обаче да проведе вълната много силно. Аз мисля, че съм от хората, които са силно рефлективни, и ако това е било тези 80-те или 90-те години, моите приятели се шегуват, режисура ли? А, да, правила съм го 90-те. Тогава това са добрите приятели, които се шегуват с мен. Аз мисля, че това е качеството ми, а то се описва вече по толкова много различни начини. И още едно нещо бих казала във вярването. Аз идвам от математически бекграунд. Аз съм научена, преди да започна да се занимавам с изкуство, да се концентрирам и да решавам задачата с нейните обективни дадености, с необходими и достатъчни условия. Аз не идвам от страна на поезията, литературата. Може би идвам от страна, бих казала, на философията и математиката. Но от математиката съм научена на нещо такова, че трябва да разчертавам много точно задачата. Мисля, че вероюто не се, ако има такава дума въобще, не се променя. То се култивира, дори не се изморява. То се култивира и става по-пазещо се, за да не бъде уязвявано. Защото ако то излезе напред, което аз съм правила много често като грешки, защото си бях вменила един неопросветителски период. Мислих, че това, което усещам като рефлексия и вибрации, непременно трябва да го кажа. И трябва да го кажа като новата истина. И тази нова истина трябва да има и последователи. Това даде и сила да се създаде и театрален департамент. Между другото, ако съм нямала тази безумна неопросветителска на моменти глупава идея, нямало да можем да издържим тази тяга да създадем това нещо. Ние направихме един филм, който се наричаше Актьорът предоставя на самия себе си. В този филм ние се опитахме да кажем, че закодираните в нас са закодирани техники, които ние с някаква, мразя се когато започна да ставам така претенциозна, но ще го кажа, които с някаква информираност ние започваме да култивираме, да откриваме и да разчитаме кодовете, които нашата психофизика носи. Така че мисля, че всеки би могъл да бъде научен, но не всеки може да издържи това научаване. Кольо Петков, представяйки последната си книга, каза едно нещо, там аз съм поместен в някаква глава, той каза, как става така, бе? При нея всички се събират, като че ли ще бъде Велчевата завера. А пък аз обичам авторството да е така смешно, хубаво и весело. И аз като го слушах си казах, колко е прав. Аз не съм свиквала Велчева завера, обаче от време на време нещата заприличват на Велчева завера. И това е може би точно защото, да, точно защото желанието на всеки да се научи съвпада и се случва. Как се отнасяте към цялата тази масова дигитализация на изкуството към днешна дата? Yes. Положително. Утре вечер имам... Щях да ти пратя покана, но забравих. Не забравих, притесних се. По-истинския израз е притесних се.
Ще се опитам да направя. Първо го наричах Zoom театър, после с помощта на Мартина Апостолова го нарекохме Zoom Performance. Да използвам всички възможни, пак по линия на рефлекса, технологии, защото аз харесвам, много често обичам да споменавам името на професор Богданов, защото той е човека, който ми даде нов тласък в разбирането ми като стойност на живеене, оттам и стойност на правене на театър. Той преведе една книга и тя се нарича Усиленият човек. Той не е автор на тази книга. И там се проследява исторически от колко много неща нашето тяло има нужда във времето, за да може да създава послания. Тази идея на усиления човек безкрайно ме затрогна. Тази идея на усиления човек дълбоко ме провокира. И аз направих този перформанс, който беше с жената, прикована на една количка от ДЦП, който се казваше «Моят живот да имаш ляв палец». И сега мисля, че провокирам себе си. Между другото, това изрежете го, но ще го кажа. Аз за първи път, един единствен път, може би, съм получила, беше във Виенския университет, това, което започва да се прави със своите писалки, професорите започват да удрят по банките. Дори не знаех тогава в моята балканска примитивност какво е това. Погледнах стресната и ми казаха... Това беше във връзка с моето изказване за Гротовски, когато започна проекта Пресечни пътища. Това беше, че от една страна имаме това, което Гротовски прави за автопробождането, от другата страна имаме дигитализираната плът. И ние ще срещнем в един момент тези два стрима. И тогава ще се случи... Пак ще цитирам Мартина, защото работиме в момента заедно. Мартина от филма Ирина, която е и наша студентка, бивша или настояща, все едно. И тя каза новото нормално. Новото нормално е много красиво и много провокативно. То е като ни връща игровия импулс. Седиме като деца и работиме с копчетата. Това е примитивно разсъждение, но има нещо, което ме заразява и ме кара да не се чувствам толкова дезинтересирана да продължа да правя това, което съм правила 90-те. Ако трябва да някой да напише ваша визитка, кои три спектакъла ще влязат с нея? Разбира се, че ще влезе Дзън. Може би за всичко, което се говори с него, но повече за едно писмо, което седи на моето бюро от преди 2 години. Зрител от Дзън ми написа писмо преди 2 години. И аз си казах, леле, дали да не направя Дзън партия. Всички, които помните Дзън, ви приканвам да разсъждаваме за театъра днес. Бит, разбира се, ще сложа, защото бит ме научи мен на много неща. Самата аз го изиграх, самата аз преминах през него. Много дълго съм била част от актьорите, които са го правили. И ще кажа нещо, което малко хора видяха. Това е турформанс Градът Hotspots. Това е нещото, което направих за Пловдив 2019 в последния му цикъл. И това беше виртуалният или театрализиран тур на градовете Пловдив и София с публика, които имаха неочакван край за самата публика. Няма да го кажа, защото смятам да подновя този опит. Това са трите неща и бих казала, че в турформанс Hotspots, Градът Hotspots, намерих моята дефиниция за инсталация. Защото всички я търсим, нали? Търсим Станиславски, търсим инсталация, търсим какво е тялото, търсим какво е текста. И така. Търси ли българския театър нещо в момента? Много съм затруднена. Затруднена съм да не си събудя много, отново много хейтери. Аз се уморих от това много хора да не ме разбират и да правят лапсуси и да присъствам на такива неща. Елена Баева, моята професорка, една от професорките, с която съм работила, днес ми каза, ма престани, моля ти се, тя хората не се занимават с тем, само с теб. Аз казах, Елена, толкова съм уморена от всичко, което чувам, че просто понякога едва имам сила да стана и да започна пак. И тя така ме поля и казва, ма я, моля ти се, не си въобразявай, ти не си толкова важна. Понякога си повтарям тия нейни думи, защото ми сториха много умни. Аз не разбирам какво прави българския театър.
Има много неща, които харесвам. Харесвам силата на Лилия Баджиева. Много харесвам силата на Лилия Баджиева. Много харесвам нейният мащаб и същевременно от интервюта в гледаността и в детайлите, в хората, в актьорите. И така, харесвам отделни опити много, обаче нямам представа какво се случва. Може би, защото съм много взета със себе си. И съм много егоцентрична. То няма друг начин, нали? Защото... Това е творческата природа. Да, защото трябва да се зарядиш с някакъв заряд, за да продължиш. Българският театър няма лаборатории. И тук трябва да се помисли. Какво трябва да направим, за да отворим пространство на търсене? Може би има хора, които търсят, но не сме им дали физическо, материално и видимо пространство. Като театрален изследовател, ти се мъчиш да промениш пространството на театралния фестивал Варненско лято през годините с различни въркшопи, програми и така нататък. Кое за теб като режисьор е бил, кой опит за теб е по-ценен? Опита на режисьора, който показва свой спектакъл на Варненско лято, или опита на театралния изследовател, който въвлича другите театрални творци в България, използвайки платформата на Варненско лято, да научат нещо ново? Разбира се, че второто. Не те да научат нещо ново, а аз заедно с тях да се опитам да получа някакъв отговор за това, до въпроса, до който съм стигнала, за да не стане такова, нали, стягане на ситуацията и ти да се измамиш. Въпросите не могат, не всеки може да зададе. Варненско лято ми разрешава, ако имам въпрос, ми разрешаваше до известно време. Някакси загубих връзка, като че ли напоследък това, може би защото аз престанах да търся въпроси и да намирам въпроси. И Варненско лято ми разрешаваше да се бъда един от хората, които спокойно намират въпроси и ги поставят на дискусия. Важният и труден проект съвместно с Варненско лято, който отприщи някаква друга твоя театрална енергия? Това, че ми позволиха да и ми дадоха шанса да поканя целият център Грутовски в една, заедно с Томас Ричър, заедно с Марио Бирджини, да седнем на една маса с тези хора, които в нашия процес на обучение бяха енигма. Енигма, която седеше някъде и ние само искахме да се докоснем. Това беше за мен голям шанс да покажем Downstairs Action, да обсъдим Downstairs Action, да диесире, да покажем реално в галерията и в църквата в Балчик и да седнем с тези хора и да поговорим за всичко това, което ни вълнува, за възпитанието на актьора, за използването на актьора, за реализацията ни в театъра. Пандемията COVID-19 е друга ситуация, житейска, но и творческа. Замисляла ли си се на къде те води тази ситуация на затваряне? Да, аз присъствах на онлайн конференцията от Дрезден, която приключи тези дни, за това какви са пространствата, които се отварят. И наистина с опита си утре вечер ще се опитам да кажа аз какво мисля. Опитът ще бъде, може би, несъвършен, може би дебют, но аз мисля, че ще отида нататък. Къде? Ще се опитам да работя заедно в безкрайна изолация. Защото тогава ще се случат различни полета на информация. Аз вярвам в тези полета на информация. Аз не съм дистанцирана от това. Вярвам, че те ще отключат нови възможности на изразяване. Следващия тип конкретен проект е? Следващия ми конкретен проект е, аз ще направя в едни отворени репетиции, които са свързани с психодраматични и дълбоко интимни техники в публичното онлайн пространство. Това може да стане театрален спектакъл? Това ще бъде театрален спектакъл. В процеса си на правене и в процеса си на няколко завъртания пред очите на реални зрители.